Привет от CardPoint! Ще разгледаме едно кратко видео за как може да си направим ръчно кръстовище. По условия ние в предишно видео сме правили за автоматичните кръстовища, които се намират и тук в Home секцията Create Intersection. Само че в този случай ще се опитаме да си направим наши си параметри, нали, да видим как може да изградиме наша геометрия на кръстовище. Първото нещо е, че съм си направил две оси, направил съм си две нивелети и понеже двете нивелети са отделно една от друга, те се правят в прозореца на профилния изглед, съответно не съм ги прикачил в една и съща, т.е. те в план са в една и съща кота, нали, координатите са едни и същи, обаче се разминават в пространството, в Z пространството, не са една и съща точката. И как бихме могли да процедираме? Мога да използвам ето тази опция от секцията Analyze. Имаме Inquiry Tool и в Inquiry Tool имаме следните опции. Имаме възможност да се обръщаме към много наброй обекти, примерно към точки, повърхнини, оси, и в случая ние ще се обърнем към оси, като ще търсим ето тази опция да ни пресметне профил Elevation Endpoint, т.е. да сметне каква е котата на дадена точка в спрямо дадена профилна линия. Така че когато задам тази опция, програмата ще ме пита спрямо коя ос искам да изчислявам, съответно спрямо ос 1, коя е нивелетата на ос 1, съответно нивелета 1, и след това програмата ме пита коя е точката и аз ще цъкна там, където се пресичат двете оси. Ще видя какви са нейните координати, ще видя на коя пикетна точка се намира по съответно по оста, но това, което мен ме интересува, е на коя кота се намира тази точка. Така че заставам върху тази кота, десен клик, copy value to clipboard 10.062 и всъщност записвам на клипборда тази стойност 10.62. Когато отида на другата нивелетна линия, нали, ето тази, мога да присвоя тази стойност на съответната точка на пресичане, като мога да отворя примерно редактора на геометрията на нивелета 2, да вляза вътре в профил едитър, нали, там където се редактират профилните стойностите на профилната линия на нивелетата, и когато вляза на последната точка, която е там, където се пресичат двете кръстовища, и задам 10.62, автоматично тя се премества нагоре и вече си заема съответното място 10.062. Така, след като съм изравнил двете нивелети да влизат в една и съща позиция, следващата задача е да се направят бордюрните закривявания, като в случая ще използвам бордюрно закривяване, което е ново в версия Civil 3D 2022. Това е ето тази стойност, ето тази функция, която се нарича Create Connected Alignment. Когато задам тази опция, ще ме пита коя е първата ос, съответно ще посоча тази, коя е втората ос, ще посоча тази, и след това ще ме попита кой квадрант от двата искам да направя, дали този или този, съответно ще цъкна ето тук, за да се направи първо този квадрант. Виждам, че тук се разполага, нали, една такава стрелка, а тук се разполага тази стрелка, като трябва да запомна тяхното разположение. Всъщност това е входящата посока, а това е изходящата посока, и когато задам Enter или десен клик, програмата ме вкарва в едно прозорче, което най-отгоре е името на оста, която сме на път да създадеме. И понеже тя се намира в северна посока, просто ще я кръста оста да се казва север. Тук са какви стилове да приложи на оста. След това дизайн критерии има, дали да принадлежи на някакви предварителни критерии, които са отдаден текстови файл, такива условия, на които да отговаря. И в следващата опция всъщност са нещата, които нас ни интересуват. Това са различни стойности на кривите, които може да разположим. Имаме преход крива
преход и ние точно тази опция ще използваме в този случай. Имаме също така и много други неща. Примерно имаме три такива кръгови криви залепения една за друга. Но примерно в този случай ще използваме преход, крива, преход. Това е радиуса на кръговата крива. Ще го направя примерно да е радиус 25. А ето това са преходните криви, които са разположени в началото. Примерно също ще го сложа 25 и тук ще го сложа 25. В началото и в края. След това имаме как да ни бъде разположен съответно бордюрното закривяване. Аз ще избера този случай. Този случай се разполага при пътища, които се разминават в пространството, за да се направи такъв тип връзка. И след това имаме едни настройки на какво отстояние да бъде входящата. Ние помним, че входящата беше ето тази. И примерно тук мога да имам две платна. Мога да го сложа примерно на 7 метра. А пък ето това да бъде едно платно. Съответно да бъде 3,5. Така че тук задавам 7. Right е посоката, защото е в дясно. Нали, когато се движиме в тази посока, това ни се явява в дясно. И по същия начин, когато се движиме в тази посока, това ни се явява в дясно. Така че отново имаме дясна посока. И тук имаме две зони на застъпване. Ще ги оставя по 25-25, защото това са на входящата зоната на застъпване и на изходящата зоната на застъпване. Ще ни направи по 25 см, по 25 метра дълги участъци, които да споделят своите нивелета спрямо двете оси. Така че сега, когато дадем превю, всъщност може да видим в план как се е разположила уста и бихме могли да редактираме. Примерно бих искал да го сложа 40 и да дам отново превю. И в следващата опция, в секцията Connected Profile, мога да задам спрямо нивелетата с какъв наклон да ми направи. Примерно тук имам наклон минус 2,5%, а пък ето тук имам наклон, който примерно да бъде минус 2%, и примерно как да се казва името на профила, който е на тази линия, и примерно може да го сложим да се казва нивелета север. Нивелета север. По какъв да бъде стила и какви да бъдат видовете на кръговите криви вътре в това. Съответно може да бъде парабола с дължина на кривата. 200 е много дълго, така че ще задам примерно да бъде дължина на кривата примерно 10 метра. Те по-късно могат да бъдат променяни, така че автоматично получавам, нали, една такава ос, която тя се появява в секцията Curb Return Alignments, нарича се оста север, има профилна линия, която се нарича нивелета север. Ето така, за да се покаже как може да визуализираме нивелета север. Ами просто посочваме профилната линия, виждаме, че тук е 7 метра, а пък тук е 3,5 метра. Посочваме профилната линия, казваме и бихме искали профилен изглед да ни направи по нея. Даваме направо да ни разположи профилния изглед. Ето тук имаме, това е първата зона на застъпване, която е 25 метра. След това имаме втората зона на застъпване и между тези двете е разположила тази нивелета, като, нали, в план всъщност се добавила два прехода. Нали, ето тук имаме един преход, ето тук имаме втори преход и по средата имаме кръгова крива, която е съответно с радиус 40. Така че получаваме, нали, тази ос и този профил, и вече от тук нататък може да наредиме и по същия начин да си наредиме тук, по същия начин да наредиме и такава офсет линия, така че вече да е готово кръстовището. Аз ще го направя набързо, просто ще използвам още една такава опция. Ето, нали, сега е от тук насам
тече. Просто ще избера много сходни такива стойности. Примерно това ще го избера да е запад. Запад, като избера примерно тя да има отново примерно 40 и отново да бъде 25 на... А всъщност тук може да приложим друг вид крива, примерно да бъде трицентрирана крива с средна крива 50, а пък останалите примерно... Чакайте, че не избрах точно. Значи това е такава крива, която е 3, 3 криви една след друга. Значи ето я, тази е крайната, тази е средната и тази е началната. Началната примерно да бъде 20, средната да бъде 45 и крайната също да бъде 20. Като нали, имаме съответните дължини на тези криви, примерно това е радиуса, пък с каква дължина да бъде, с толкова да бъде. Задаваме нали, пак превю да се види, виждаме я тази крива, като тук пък ще задам външната да бъде 7 метра, така че то да си продължи нали, със същата ширина, и когато задам ОК, ще се получи и съседната крива. Как мога да направя обаче ето този ръб на настилка, тъй като тук нямаме бордюрно закривяване, тук просто продължава ето тази ос, ами просто може да се направи това, което се нарича Offset Alignment. Практически от секцията Alignment имаме Create Offset Alignment. Посочвам тази ос и съответно на тази ос и казвам тя да има една ос в ляво и да има 0 оси в дясно. Защо? Защото всъщност посоката на тази ос е отгоре надолу. И когато му кажа една ос в ляво да има, която да бъде на 7 метра, съответно автоматично програмата ще ми я направи надолу и бих могъл да кажа Create Offset Profile, който да бъде примерно на минус 2,5% спрямо тази нивелет. И мога да я кръста, примерно тя е на юго-исток, така че ще я кръста примерно юго-исток, да се казва тази профилна линия. А пък как да се казва самата ос, по същия начин ще я кръста юго-исток, а пък ето тук ще добавя едно нивелет, така че да не се обърка работа. И ето сега вече имаме една такава ограждаща ос, която е настрани, една която е тук, една която е тук, и остана само да си наредиме такива асемблита, нали, типови напречни профили ръчно в нашото кръстовище, и съответно ще получим такова кръстовище. Но по подобен начин ние може да си изграждаме нали, нашите си обекти, като тези connected елементи всъщност са свързани. Ако хвана тази ос и промена нейната геометрия, вие ще забележите как се променят останалите елементи. Ако хвана ето тук и промена насам, оп, само че много, много нататък го изкарах и те престанаха да се срещат обектите. Нали, ние ще видим как трябва да има съответната геометрия, нали, за да може да се разположи. И ето как нали, автоматично се подновяват, като разбира се, тук трябва да донастроиме нещата, нали, така че пак да са точно в точка, макар че биха могли те да не са съвсем в точка, нали, да не е с права линия, ами всъщност да е закривено, тъй като тук може да искаме да направим промяна на повърхнината на това кръстовище и всъщност тази ос, правата и линия да не среща точно оста, ами всъщност оста да прави някаква крива, така че да се вижда, да се среща с главната ос. Но общо взето това е, което исках да ви покажа. Вижте как ръчно ние може да си направим геометрията на нашето кръстовище и вече по-късно с типови напречни профили да го облечем в истинско кръстовище в Civil 3D. Благодаря ви много и се надявам да е било полезно за вас и да го използвате във вашата практика.